Oh,
Bye.
Кръстник, искам два стола от там. Много се измориха нашите младоженци да сядат и почиват им. А ви, скъпи гости, си пригответе телефоните, за да снимате тази забавна част. Слушай ги с гръб един към друг. Сядайте. Хайде, да ви видя. Сядайте. Няма жокери. Ами Сергей, да беше си избрала по-голяма рокля, по-обемиста. Така, сега кръстницата, кликни пред нея, а ти пред младоженеца. И се обърнете за едно красиво фото. Клякай, клякай, клякай. Ама няма, щом си дал под наем, нали знаеш? Така, хайде сега да ги събуете. И двете обувки. Не, не, дай на кръстника, вземе, моля ти се. Днеска е твоя ден, а така и двете обувки. Снимайте, скъпи гости. И другата обувка, да? Сега, дай едната обувка на него, другата на Сергей. Аплодисменти за нашите купончински кумове, за Садифай Сабри. Много слави аплодисменти. Не сте вечеряли, така? А сега продължаваме с нашата игра. Сергей и Семен, слушайте ме. Много е лесно. Отговор. Аз тигаш с който обувка. Това е. Разбрахте ли ме? Няма жокери, няма нищо. Първият въпрос. Кой от вас първи забеляза другия? Кой забеляза другия и тръгна да го следи? Хайде да ви видя, без да лъжите. Майко мила, видяла Сергей хубавото момче. Хайде да не го изпусне. Аплодисменти за нея. Вас предложи да знаете съдбите си. Кой предложи брак? Майко мила, е как така бе? Ти какво да прави бе? За пръв път така жена да предлага брак. Вярно ли е се? И ти ли му предложи да се омъжите? Или ти български не разбираш, майко? Я вдигни високо твоята обувка горе. Сергей, кой предлага брак? Дигни си своята обувка, моето момче, и ти неговата. Аплодисменти. Така, винаги има изключения, но има един закон, който не се нарушава. Естествено, на един мъж походи да предлага брак на прекрасната нежната страна. Кой прави сутрешното кафе? Естествено, аплодисменти за нашата прекрасна булка. Тук сега, без да ме лъжите, кой е по-пестелив? Кой не обича да харчи пари? Не обича. Мале, седи, паднал ти се жокер, харчи моето момиче, само да има кой да ги печели. Кой е по-ревнив? Кой ревнува? Така, вдигни другата обувка, след като тя е на мнение и двете обувки. Ти наистина в чужбина ли живя? А? Личи? Паничено? Ами аз не го помня да е от Паничено, ама както и да е. Продължаваме, скъпи младоженци, който обича, той ревнува, но всичко да е в границите на нормалното, нали? Да не се превръща в болест. Кой от вас обича да пътува? Така, хайде сега вдигне и другата обувка, двете обувки горе, аплодисменти, защото днес нататък няма да пътувате сами. Ние ви пожелахме с посрещането винаги хванати ръка за ръка да обиколите целия свят. Кой обича да спи до късно? А така, Сергей, кой ще сменя памперси? Никой не ще. Ами аплодисменти за нашата прекрасна свекърва, аплодисменти за Гюлсевер. Молата, хубава свекърва имаш, ще ти отгледа много деца. Вие си ги правете, раждай ги Сергей и ги връчвайте на нея. Няма ли да гледаш, бягаш чужбина, добре? Ами да се спасяват тогава, той си ваш проблем.
Аплодисменти още веднъж за нашите прекрасни младоженци. Може да им помагате да се обуват. А сега, докато те се обуват на дансинга, чакам всички несемейни момичета и момчета, защото нашата прекрасна Севги има един букет, с който иска да се раздели. Хайде, момичета и момчета, заповядайте на дансинга. Хайде, има ли момичета и момчета, които желаят да хванат букета? Май няма. Ами Севги ще се прибере с букета си, ще си го съхрани за спомен тогава. Гледам, идват само момчета, момичета! Хайде ми, няма нищо страшно, вижте. Чукам. Не можеш да ставаш. Севги, готова ли си? Не. Ами давай по чорапи. Така, хайде, хайде, чакам ви, момичета, момчета на дансинга. Семейни, не. Така, Кръстник, може да прибереш столовете. Севги, застани там срещу камерата. Момчета и момичета зад нея. Семен, ти ела тук. Ти вече няма да фащаш букет. Ти си го фанала. Ето го твоя букет. Прекрасната Севги. Така, ти сядаш и почиваш и гледаш. Така, готови ли сте, момичета и момчета, да хванете букета? Аплодисменти, скъпи гости, за нашите прекрасни момичета. Две момичета и няколко момчета. Севги, на три се разделяш с букета, защото ти повече няма да си булка. Днеска е твоя ден. Едно, две, силно назад, три. Оркестър, тя иска един кючек за тези младежи, ако може кратък, така. Айде си ги по средата. Покажете как от днес нататък вие ще работите като един екип.
Така, разрязвайки вашата торта, вие си пожелавате много здраве, щастие, давай, давай всички парченца, любов, много здрави деца, имате още две парченца. Винаги да сте заедно един до друг. Аплодисменти за нашите младушенци. А сега искам да се отрежете едно парченце. Едно парченце. Подай чиниката. Едно парченце. Чакаме ви. Ти им дръж чиниката и си вземете по едно парченце и изчакайте. Обърнете се един към друг, не бързайте. Искам да ме изслушате. Какво е целта на захранването? За съжаление, седи се мен. Живота човек не винаги е млад. Той остарява. Има нужда от човек до себе си, от закрила, приятел и другар, който да се грижи за него. Захранвайки се, вие показвате на вашите гости как вие ще се грижите един за друг. Аплодисменти за себе и за мен. Че шампанското, което е пил, началото му е било... Горчиво! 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 Горчиво, скъпи младушенци, страхотни сте. Сега, седни излез назад, сеймене ела при мене, кумове, заемете местата си. Айде сега, колко години брак имате? Не са малко. Отрежете се едно парченце. Да, чучиха! Така. Слушайте се парченцето в чиниката. Не мога да ви дам прибори. Не може да ги използвате. Хайде с ножа, сложи си парченцето в чиниката. Като домакиня с много стаж. Точно така. Аплодисменти за това прекрасно семейство. Сега, с пръсти си вземете по една капка. Семги, мини зад своята кръстница, ти зад него. Обърнете се един към друг. Затворете им очите. Хайде да ви видя да се захраните. Аплодисменти за нашите прекрасни кумове. Сабри, я да ви видя. Чисти, че имате 8 години брак, но ние искаме едно хубаво горчиво, не като тези срамежливи младоженци. Горчиво за кумовете. Ако сме ти скъпрасти, страхотни сте, може да слизате долу на дансинга. Вие, скъпи гости, ще си вкусите от тази сладка торта, след като ви бъде сервирана вечерята. А сега продължаваме с веселата част. Оставаме в ръцете на нашия страхотен оркестър. Хайде на дансинга! Кимде калмоти са своя си сервите от двора. Няма проблеми. Хайде ки чека, ги опознаваме по ръпите! Oh,
Специално с тупалката оригинално. Няма проблем. От нас на вас е много лъп. Яша. Имаш на Let's go!
специално за гостите од изворно, оригинално. Ово знаеш ли че? Ајде колеги, ово знаеш ли че? Ајде кога да ги е по нас. Е, видете на сцената, шипа на нас. Thank you.
hem neredeyse olan lisayarımıza gelsin o da. Doğum günü varmış bu akşam. İyi ki doğmuş, iyi ki varmış efendim. Allah ona uzun ömürler versin efendim. Hem böyle güler yüzlü olsun efendim. Sağ olsun, var olsun. İlk köçe kapıya da bu poroşe kone kısmet. Sen dostan bir cihan. Nazar değmesin, benim karman yiyoruz. Değil mi? Hadi bakalım.